В изложбата са показани книжни екземпляри от фонд Редки и ценни на Казанлъшката библиотека. Директорът на Културният институт Ана Кожухарова коментира, че 3 март е една бележита дата в историята на българския народ и по този повод са написани множество монографии, създадени са много литературни творби, издадени са много албумни издания. Всички те имат своето отражение в изложбата «Възкресението на един народ». Сред тях са първите издания, които библиотеката притежава по повод различни годишнини отчестванията на освобождението. Върху историята на българското опълчение, писмата на Юрий Венелин до майка му, спомени на поборници, на родолюбци, издания от първите години на следосвобожденска България до средата на 40-те години на миналия век, които в региона притежава само библиотека Искра.